Здравейте! Малко импровизирано реших да направя това видео за пренаталното възпитание, понеже намерих много малко материали по темата в YouTube и изобщо в нета на български. Така че ако темата ви е интересна, можете да харесате видеото, за да направя още такива видеа. И продължете да гледате. Видеото ще бъде не само за моите мами от курса за бременни, който водя, не само за моите абонати в YouTube, но и за всички, които се интересуват от темата. Размишленията ми са по книгата на Михаел Омрам Айванов, който е втори син на Петър Дънов и внук на Левски. Книгата се нарича Пренаталното възпитание. И разбира се, съм привнесла и свои елементи, защото се интересувам от темата от известно време насам и използвам различни източници. Благодаря ви, че ме гледате. Най-общо казано, под пренатално възпитание ще разбираме влиянието на абсолютно всичко върху бебето в периода, в който още е в коренчето на майка си, като имаме предвид нейното хранене, нейните мисли, нейните емоции и изобщо всичко, което преживява тя по време на бременността си. Всяко нещо, което изпитва майката като емоция по време на бременността, се запечатва в енергийното тяло на бебето. Защо? Защото те са свързани освен на физическо ниво, така и на енергийно, духовно и ментално. Казано по-простичко, как влияе една конкретна емоция на бебето чрез майката? Ако вие сте нервна и произвеждате хормона кортизон чрез вашата кръв, той преминава в кръвта на бебето. Ако вие сте в състояние на депресия, разтревожена сте по някакъв начин, вие произвеждате хормона серотонин, който също чрез вашата кръв преминава в кръвта на бебето. Прости са примерите. Ако потребявате алкохол, че той преминава чрез вашата кръв в кръвта на бебето. Или ако пушите, никотина, който поемате вие, поема и вашето бебе. Затова можете да направите много повече от това да ядете за двама по време на бременността, но и да бъдете бдителни за вашите емоции, за вашите чувства, за това, което правите по време на бременността, защото вие отговаряте за създаването на новия живот, не само на физическо, но и в духовен план. Какво имам предвид? Продължете да гледате. В момента на зачатието бащата дава на майката един зародиш, в който е събрана квинтесенцията, неговата, лична към този момент, в този момент на неговия етап на духовно развитие. В момента, в който майката го приеме, тя става оформителят на този зародиш. Всичко, което до този момент бащата е преживял, е записано в клетките на този зародиш. И всичко, което от този момент нататък ще бъде като основа, като природа на това същество, което ще се роди, в този момент нататък ще бъде сформирано чрез неговата майка върху него всеки един ден, с всяка мисъл, с всяка емоция. С две думи, бащата е създателят, а майката е оформителят. Знаем, че целият наш живот, целият ни опит се записва в паметта на нашите клетки, което ще рече, че веднъж предадени, болестите, пороците не могат да бъдат излекувани или променени, каквито и учители след раждането да хванем на нашето дете, с каквито и възпитатели да го срещнем. Неговата природа не може да бъде променена. Тоест, откритието е, че родителите отговарят не само за това физически, как ще изглежда детето. Те отговарят за това духовно, какво ще бъде то. Като най-важен е периода от момента на зачеване. Като най-важен е, ако погледнем още по-назад, периода през целия им живот, как са живяли, какво са правили, какво са мислили,
какви хора са. Затова се казва, че един ден, когато децата ти се родят, гледайки ги, може да разбереш много за това, какъв е бил живота ти, какви мисли са те вълнували и прочее. Но да се върнем към пренаталното възпитание. Периода на бременността, през тези 9 месеца, майката отговаря за създаването на духовните характеристики на своето дете. Тя разполага с материалите. Михаел Омрам Айванов го обяснява чрез методата на духовната галванопластика. Какво означава това? Ще се опитам да ви обясня. Така както Земята поема и има влияние от Слънцето, от другите планети, от Луната. Те са в една непрекъсната циркулация и енергиен обмен. Така, в тялото на майката, мозъкът е връзката с космическото, връзката с божественото. И същата циркулация протича между мозъка на майката и създаващия се нов живот в утробата й. Ето защо майката, като проводник на божественото, създава своето дете, със своите мисли, със своите чувства, които са една майка, която познава законите, трябва да бъдат най-чисти, най-светли, най-възвишени. Ако в периода на бременността една майка не се е грижила по този начин за детето, което носи, после е прекалено късно да търси учители, възпитатели и начини да направи от детето си духовен и възвишен човек. Децата са духовна енергия, която се проявява в физическото. Затова посветете периода на бременността си в създаването на тази духовна енергия. Децата, когато се родят, имат несъзнателни спомени за преживявания и емоции, които са имали по време на бременността. Затова осигурете си положителни мисли, положителни чувства, положителни преживявания. Говорете на своето бебе, включете и таткото. И бъдете сигурни, че то ще разпознава гласовете и на двама ви, когато се роди. Нещо повече, това ще бъде една дългоочаквана среща на хора, които вече се познават. Така както майката носи детето 9 месеца в утробата си, нека бащата го носи в сърцето и мислите си. Самото дете не притежава нищо. То получава абсолютно всичко от своята майка. Ето защо тя трябва да бъде обградена от атмосфера на светлина и чистота. Да осигури тази атмосфера на детето си. Да му изпраща светлина, хармония и мир. Никога да не ангажира ума си с лоши мисли, лоши постъпки, лоши гледки, лоша музика, лоша храна. Тези 9 месеца тя трябва да бъде като храм. До тук говорихме за това, как вие отговаряте за духовното изграждане на вашето дете. Нека сега да поговорим и за физическото такова, т.е. за вашето хранене по време на бременността. Оптималният вариант е вие да сте се хранила здравословно още преди да забременеете. Ако това не е така обаче, сега не е периода, в който да правите драстични промени. Просто се опитайте да увеличите приема на природна, естествена, сурова храна, които са плодовете, зеленчуците, суровите ядки семена. Хранете се в атмосфера на спокойствие, на тишина. Приемайте храната с благодарност, с пълното съзнание, че в момента вие изграждате вашето дете. Представете си с каква скорост нараства то, за да се превърне от невидима частица енергия в 3 кг бебе и колко работа трябва да свърши вашия организъм. Затова му давайте най-доброто, безкомпромисно, с пълното съзнание, че всичко това ще се
представи вашето бебе? Има ли нещо по-важно от това? Има ли причина да изядете една вафла или някакъв друг боклук със съзнанието, че тя не само не е от никаква помощ, но може да бъде само в ущърб? Едно дете никога не се е ражда от нищо. Едно дете се ражда, за да разберем какво сме носили в главата си. Сигурна съм, че това видео се получи страшно разхвърлено. Но ако темата ви е интересна и искате да направя още такива видеа, дайте ми един лайк и другия път ще си говорим за това какво можем да направим като физически упражнения, йога, като дишане, като релаксация, медитация и всякакви упражнения, свързани с пренаталното възпитание. Благодаря ви, че ме гледахте. Хубав ден!